Велина Жечева, Александра Златева и Диляна Мангърова са ученици от 7-ми клас при основно училище Патриарх Евтимий във Владислав Варненчик. Училището е първото, което излъчи своя програма, наречена F, в ефира на ученическото радио. В него учениците пуснаха първите си интервюта с заместник-председателя на Държавната агенция за младежта и спорта Михаил Балабанов, председателя на Общинския съвет Борислав Гоцанов и директора на дирекция образование към община Варна Коста Базитов, направени при откриването на радиото. За първи път ли заставаш зад микрофона? Всъщност не, това не е второто предаване. Всъщност сме били в предаване на живо. А как си подготвяте материалите сами или помощ от вашите преподаватели? От част сами, друга част от преподавателите и имаме кабинет в училище с интернет и издируваме материали от интернет, така. Хубаво е, аз харесвам обстановката, има голямо вълнение и всъщност не знам дали на хората ще им хареса, но на мен специално много ми харесва. Работното време на радиото е от понеделник до петък, а предаванията се излъчват в междучасията. Учениците предварително записват своите текстове преди да ги сглобят и пуснат в ефир. Учебното радио е част от интернет радиото ОРВ. Предаванията за сега достигат до 5 варненски училища. Целта и идеята на новата ученическа информационна медия е да приобщи младите хора в учебните заведения, да обогати знанията им и най-вече ползотворно да уплътнява свободното им време.